Скъпи приятели, екипът на регионална библиотека Гео Милев, град Монтана, изпраща една изключително успешна година. Благодарим на всички наши читатели за доверието и подкрепата. Пожелаваме ви светли и щастливи празнични дни! Скъпи малки читатели, в навечерието на Коледа искаме от сърце да ви благодарим, че правите детския отдел по-цветен, шумен и весел. Благодарим ви за усмивките и за всички онези моменти, които заедно открихме между страницата на книгата. Нека празниците ви бъдат изпълнени със смях, с нежни приключения и приказни емоции. Бъдете здрави, любопитни и мечтайте смело! Весела Коледа и щастлива нова година! Здравейте! По повод предстоящите коледни и новогодишни празници, Ние от отдел комплектувана обработка и каталогизация ви пожелаваме. Здраве, спокойствие и много усмивки. А новата година да ви донесе красиви моменти, вдъхновение и сбъднати мечти. весели празници! Скъпи приятели на библиотеката, нека Коледа озари домовете ви с доброта, топлота и чудеса. Пожелаваме ви уютни празници, много усмивки и време за хубава книга. Бъдете здрави и благословени! Скъпи читатели на отдел изкуство, нека празниците ви бъдат топли, цветни и светли! А новата година ви донесе пъстра палитра от здраве, щастие, любов и творческо вдъхновение. Весели празници! В навечерието на предстоящите коледни и новогодишни празници екипът на Земна за възрастни ви пожелава те да бъдат изпълнени с уют и топлина. Мотото на нашия екип е четящи хора, мислещи хора. Мечтайте, четете, дързайте и не забравяйте, че всяка книга е едно ново начало. Весела Коледа! И щастлива нова година! Ние от отдел Крезнание на регионална библиотека Гео Милев ви пожелаваме винаги да бъдете здрави, да носите родното си място в сърцето и весели коледни и новогодишни празници. Скъпи читатели, в навечерието на коледните и новогодишните празници, ние, екипът на отдел Читални, ви благодарим, че сте част от нашето книжно пътешествие и се надяваме да продължим заедно и през 2026 година. Благодарим ви за доверието и се надяваме да продължим да бъдем ваш верен източник на информация и вдъхновение. Нека новата година донесе във вашите домове здраве, щастие и благополучие. Пожелаваме ви много здраве, обич в сърцата и светлина в душите! Приятели мили, бъдете щастливи! Благодаря ви, че през тази изминаваща вече година бяхте наши читатели и при нас се забавлявахте, общувахте и научихте нови неща. И не забравяйте в коледната нощ да поставите подаръци по телата, но не забравяйте да поставите подарък книга. Щастие, успехи и късмет нека следват ви навред. Весели празници!